Крапа, крапа, правильно гунчу на подокапа, пауви. Е, сута, бо ви буро, ту сута. Ти ви не по телевизию, ура. А, і от справа. Ча. Ча. Упа, ке, треба фа. А че лайте, пока, пирам на воно. Ти ще ми тума се телефону? Ти ще ми тума се телефону? Ти ще ми тума се телефону?